Да, постанах. Но у вас нямаш как да... да. Аз не знам, ако гребем, я дай да пирваме. Че от едната аз от другата. Не, не, тук. Кол? Не, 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 не. Будим. Това, това. Дясно, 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 дясно. Бая бързо тръгвам, иначе виждаш, 10-15 минути, айде. Да. Минали сме половина. Айде ти. По-добре от те от игра на болята. Искам от стенги ли виждаш къса смутанец? Ще на търси с дърна. Аз имам чувството, че само пред нас няма вълни. Има ли няма? Има. Къде да знам? Викаш?
Па те бая близко сме като цяло. Ооо, господа, близки се съвременно толкова да не писам. Е, също. Почни малко и няма ги забиваме толкова, защото като ги забиеш толкова натвърваш много. Не натвърваш, някой натвърваш. Бате, аз такъв фитнес до сега съм пера. Дали? А не, бе. Кое? Ама по-елак е там, според мен. Ми да, че ние се рамотува. И все пак, Ваня, от тушо пред нас няма ни вълни. Остана. Не остана. Е, виж, там почва е рифа. Виж да са по-зелени. Ще е плиткото вече. Ще е плитко. Бачи тази вълна е много голяма. Тя. Трябва да седим само направо да движа. А? Там се ли изляза къде ги? Опа! Де съм да? Гледаш вълните и не знаеш? Не, гледаш назад. Да напред са, ще го става вора и едно. Проблема ще е на връщане, докато минем този участък. Сега ще го миним, защото сме на гърба на вълната. А,
Ами, защото Ваню, ей сега ще ме обърне. Няма да ме обърне. Аз съм сигурен, че ме обърне. Да? Да. Лев, лев, баната ми бута на сега. Това е по средата, който лев да не виж. Знаеш как ме сте? А не, ние по вълната трябва да се пуснем, не да и плуваме с теб лично. Ами по вълната, но тя вълната не бута навътре. Е, към острова. Сега, филма е, че виждам малко скали тук. То затова има и вълни. Ами да. Лев, лев, лев. Ето, виж какво ще воли вълната? Е, бе, там ще наволи. А, ако я цепи, няма да ми воли. Ей, дай и око верни. Дай, че тях нищо да скочи тук. Не виждаш ли? Ей, там плува. Ето дъното се вижда вече. Ще правим. Е, пък движим. Те вълни има заради тия камъни тук. Къде цяло? Добре, как ще го минам? Не, не ще гледаме. Сега виж, че и това трябва да се пазим, защото това ще не обърне. Няма да ни обърне. А, не бе. Няма да. Не е ли станало бяло, не мога да ни обърне никога. То ще стане и сега. Е, така не мога да ни обърне. Е, така не може. Така го цепим. Ама там, чай само да го гледам. А? Чай да върля един поглед. Какво да направиш? Един поглед да върля. Бата ни, вълната е само тук, защото тук стана брега. Ама тя вълната ще ни обърне, брат. Ти ще се пуснем по течението на вълната. Не може, стана ли бяло сме пътници? Ама виж, то, ей, това е брега реално. Тия камъни тази вълна и... Еми да, аз затова... Ел ти е там, ще ги обиколя. Ето колко питаме. Лев, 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 дай, не десен. Думото е лапо. Чакай. Ето ще ни обърнеш, брат. Няма. Ще ни пратиш камъни. Thank you.
Абсолютно е! Ама брат на мешката? Тя е вътре. Ти вътре се служил? Да. Виж, виж, чаках сега, какво правим? Чай се учим да вземем жилетката. Как ще вземем? А, я там. Ху, ай, как ще се положи. На страни ти казах, че не трябва си. Еми, аз това имах предпитално. Еми, да, ама точно натам зави. Леко си, майка ми. Не так лекте? Да, е там е. Качи се и да върнем. Ще го обърнеш даже сега. Чакай. Взима е тук. Я? Виж ти няма, бе. Ти виж ме. Виж ме, бе. Не, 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 какво правиш? Че аз обратно съм седнал ли, бе? Да. Слизам, бе. Че аз слизам, ти ще мине отпред. А моята е ли твоята жилетка? Ей, също си. Чем? Чуваме. Thank you.
тук видях Никол. Да не ги мина. Да не ги минаваш. Да, а за това така, мачка как се насочили, давай да вървем там по хълните и да се ни долу. Бая бедствахме с бай Ваню. Много бедствах, много бедствах. Важно е, че оцеляхме. Хайде да починем малко. Ето това е толчето, островчето и сега малко почивка.